Дами, как да познаете, че сте срещнала истинската любов? Ето 5 ясни знака. Любовта на живота ви, тя не е в думите, тя е в действията. Начинът, по който се чувствате до него, чувства спокойствие. Дори когато мълчите, е много уютно. Има уважение. Твоите лични граници са много важни за него. Има подкрепа, вярата в теб и вярата в твоите мечти. Честността. Няма игри, няма маски, няма лъжи, няма заблуди. Дълбока свързаност. Усещате се едно цяло, без да губите себе си. Много важен елемент. Любовта на живота е тази, която те развива и дава възможност да растеш, а не те ограничава и съсипва. Тя дава криле, без да връзва. Искаш ли да разбереш дали този човек до теб е твоята истинска любов? Последвай ме, абонирай се за канала и стани част от първата и единствена система за дълбока женска трансформация Мастер Яшов. Очаквам те да запишеш лична консултация.